Оп, отново сме тук, в уста YouTube. Как сте? Давно не съм снимал клипчета в моя канал, така че мисля малко да се позавърна, така се изкажа. Да, мисля малко да позавърна клипчетата, защото просто в момента има какво да снимам. В смисъл, какво да снимам? Снимам живота си в Тайланд. По-нататък в клипа ще ви обясня точно какво имам преди да снимам живота си в Тайланд. Така че да, останете да гледате до края, за да разберете какво имам пред от това, че съм в Тайланд и че живота ми е тук в момента. И да, мисля да позавърна клипчетата, да снимам някакви влогчета на ежедневието ми, на живота. Така че да, сега отивам към плащето и мислих да малко да ви покажа как изглежда плащето. И да, гледайте каква красота става въпрос. Абе, каквото си говорим, в крайна сметка, тук си е красиво между другото. Красиво си е, но освен че е красиво, и е хипертоплото на всичкото отгоре. В смисъл, по принцип, нормалните температури в Тайланд са от... зависи къде си, нали, защото все пак в северната част е малко по-хладно, там е повече, така да го кажа, съм сигурен. Повече джунгла, в смисъл, не съм много сигурен, има повече природа, така ще ме разберете. По-малко слънце има, защото е скрито от големите дървета. И както винаги, телефона реши да прегрее от нищото. В смисъл, не знам какво му има на този телефон, но както си снимах, отдел исках да ви покажа колко е красиво и ми се писа, че просто е прегрян. Което да, просто не знам какво става с този телефон, но да кажем, че аз съм си виновен. Поради простата причина, че го взех преди 3 години или 2,5-3 години, нещо в този сорт, не съм точно сигурен колко. Най-вероятно са 3 години. И през тези 3 години се случиха бая инциденти с този телефон, няма да лъжа. Така, нещо, което се случи е, че първо екрана, имах дупка в екрана. Един инцидент се случи на базата. Това, да, явно за 5-ти път се изключи. От нищо смисъл, аз си говоря и то се изключва. И този път не е заради температурата, защото съм няма място. Абе, само проблеми. Явно просто съдбата не иска да снимам YouTube клипчета, да се завръщам в каналчето ми. Те да знам. Да, стигнах до първото, нали, нещо, което се случи с телефона ми, първият инцидент. Първият инцидент е, че на базата бях и нещо, не знам как се случи. Нали, отивам на тренировка, правим си сутрешна тренировка, след това връщам се съблекаването и бам, дупка. Имам дупка в телефона, в екранчето, всичко точно правих го. След няма и година вече съм с счупена задна камера, която си е счупена яката, разбирате ли, въобще не мога да се снима. И сега какво се случи третия инцидент, бях в Англия преди 2 месеца и половина. Не, чакай бе, не 2 месеца и половина бе, по-малко. Бях преди 3 седмици в Англия. Ще го излъжа. Чакайте, че къде викам 2 месеца, аз тук наистина между другото времето минава бавничко и да, си мисля, че са минали някакви 3 месеца. Да, преди 3 седмици бях в Англия и нали си работя стати. И какво се случва сега, докато нося някакъв там, не съм сигурен точно какъв беше пода, дали паркет или ламинат, ама го носа. И нали, явно в джоба ми е бил телефона. И ъгъла баш на това, ъгъла на пакета. Чайте, че нещо гличнах, нещо бъгнах. Ъгъла на пакета с паркета или с ламината, не съм сигурен точно, явно е натиснал камерата, която беше пукната и направи дупка. И ние отиваме да обядаме стати, само си изкарвам телефона и гледам дупка, буквално в панелчето от задното, стъкленото на камерата. И какво, нали, българина в мен са показа и си викам, моля, сега трябва по най-ефтия начин да го оправя това, защото не е хубаво да имаш дупка в телефона, по принцип, няма значение къде, просто не е хубаво да имаш дупка, не е хубаво да ти е отворен. И какво се случва, нали? По най-ефтия начин гледам да го оправя, защото българина в мен се показа. И намерих за 30 паунда само да ми правят екрана, задното. То не е екран ми, то е така от някакво панелче стъклено. И дупката, нали, разбира се, да оправят. И си викам, това трябва да е прекалено ефтино, за да е истина. Едва ли ще ми оправят напълно камерата. И нали отивам, всичко точно, той казва, че ще се вижда много хубаво камерата, бяха някакви индийци, да я ги знам. И отивам и какво да видя?
правим ми вече камерата. Нали, след там 30 минути, те казах 30 минути, вече ме правя на камерата, давам 30 паунда и почвам да снимам и гледам, че е още по-зле от преди. Не знам защо, просто е по-зле от преди. И не го бяха оправили, бяха само правили панелчето, да няма дупка, което пак е напредък, защото телефонът може да издържи още поне година преди да си купа нов. Или ако ми се наложи, не знам, кога ще си купувам нов, макар че го обмислям. И да, камерата не се оправиха само панела, аз няма какво да отида и да им се скарам да им кажа, защото за 30 паунда няма какво да искаш повече, освен това. И да, сега в момента камерата не си мазаната много добре, така че съжалявам, ако качеството не е перфектно, но ще измисля нещо за напредък. И да, като цяло това е историята за телефона ми. Доста интересно, да. Този телефон просто преживях и предното неща, надявам се да издържи още малко, докато реша да си взема нов телефон, който пак ще е Samsung. Не ма флеймайте всички iPhone G. Нямам нищо против iPhone, просто тръгнал съм Samsung, продължавам с него. Явно такъв е бил късмета ми. И да, за сега общо взето това правя общо взето. Почивам си малко, взел съм си почивка от училище, от всичко. Тази година завърших 12 клас спортното. С те, които не знаят, защото повече ще знаят, най-вероятно, които са ми близки приятели, които ще гледат клипчето. И да, нещо, което стана е, че завърших и реших да почна да обикалям малко. И сега ако питате, що съм сам, що съм избрал да пътувам сам, не съм го избрал, просто няма с кой, няма кой да ми върви по газа, нали знаете. Порасваш и така става, няма кой ти върви по газа. А пък аз исках да обикалям и искам да обикалям. И да, това е, просто го правя сам, защото няма кой да е с мен. И така, общо взето, сам съм, но пък разглеждам нови култури, нови ястия. Да, пак прегря телефона ми. Явно наистина няма да издържи много този телефон, особено ако така го мъча с тези клипчета, но да бе, около някакви там 4 минути издържа, така че гледам просто преди 4-та минута да спирам, да го оставя малко да се почине, да се охлади и да продължа да снимам. Така ще правя за напредък. Просто трябва да измисля начин, няма как. Като среднището, нали знаете, като среднището някаква трудност, просто я заобикаляш, намираш начин. И да, бях стигнал до това, че да, сега съм в Тайланд и разглеждам, уча се, научавам нови неща, културата, всичко, храната е много различна, люта е, традиционната тайска храна е наистина съвсем различна от всичко, което съм виждал в Европа и в България, защото в България си е много вкусна, тук е малко странна, но пак става, вие ще видите по-напред, като ви показвам какво хапвам, но да, окей, не е толкова зле. И да, това което правя в момента, обикалям, разглеждам културите, хората, запознавам с нови хора, с местните, традиционните ястия, опитвам и си почивам малко, вземам си просто почивка, нищо повече. И сега просто ми хрумна, че мога да и снимам какво правя, докато съм в тези държави. И да, общо взето, това е. Между другото плажа е много добре. Плажето е много добро. Тук да, влизам малко във водата, така да видите как е във водата и после продължаваме с клипчето. Така че останете да ви обясня някакви други неща, които са ми интересни. Така че да, сега ще видите как е малко във водата, как се цопкам като някакво детенце. Опа! Супер, гайс! Тук що разбрах, че съм снимал с... как се казва всъщност? Снимал съм с грешното разширение на екрана или да знам как се нарича общо взето. Абе, нали го знаете това 9:16, където е в TikTok?
Ами не трябва да снимам така, защото в YouTube е на обратно, в смисъл в YouTube е както в момента го правя. И малко тъпо между другото. Ама аз най-вероятно ще напиша в началото на клипчето и ще се извиня, че първите там някакви 7-8 минути, които съм снимал, са 9 на 16 като в TikTok. Между другото, шата от тази яка шапка. Да, готска е. Взех за някакви 5 лея, защото всичко е ефтино. Да, общо взето, това е. Какво друго да ви кажа в този епизод? Освен, че да, ще възимам с мене да разглеждате, да виждате какво прави аз. И така, просто да има какво правя, занимавам с нещо, да не поводея тук сам. Нали се сещате, защото е трудничко и така общо взето. Ако имате някакви между другото въпроси, пишете в коментарите. Ще отговоря в другото клипче на всичко, на което мога да отговоря. И така общо взето. Това е, продължаваме така. Ще качваме в YouTube клипчета, завършвам се лека по лекичка. И се надяваме телефона да издържи повече и да не прави някакви такива проблеми. Защото в момента си имам от 1 минута и 30 секунди това. Този е запис в момента, който ще го свържа после в капкът, като го едитвам. И сигурно след 2 минути ще се изключи. Но whatever, каквото е. Такова е. Така че да, беше ми много приятно да поговоря малко с вас и благодаря, че гледахте това клипче. Ако ви харесва, едно палче нагоре, да щупим малко на YouTube. И да, коментирайте, харесвайте, абонирайте се и да, ще се видим в другото клипче. Айде!